Патриотична къща в шуменския квартал Макак вдъхва национална гордост на деца и възрастни. Фасадата на бащиния дом Илия Илиев е превърнал в своеобразен пантеон на героите, дали живота си за свободата на България. Първоначално 42-годишният мъж се спрял на най-светлия образ в хилядолетната ни история. Левски за мен е най-видният патриот, най-големият апостол на свободата, жертва в живота си. Както и много други нали след него, но за мен той е най-показателен, най-големия пример, който трябва да съборят всички в България. Още като рисувах Левски, имаше една такава случка, която мен много ма натъжи. Минаваха деца и не разпознаха Левски като апостол на свободата, а го свързаха с футболния отбор. И просто беше непознат за тях. И от тогава тръгна идеята да ги запознавам с такива революционери наши. След апостола на свободата, на бялата фасада изгрели ликовете на Христо Ботев, Панайот Волов и Гоце Делчев. Авторът на родолюбивата инициатива е убеден, че славната българска история е фундамент на националното ни самочувствие. Патриотизмът не се учи, той е нещо дълбоко в сърцето, казва Илия Илиев. Патриотизъм не е само да пазиш границата, но да пазиш и българщината, обичаите, всичко българско да е свято, да си обичаме държавата, ние да бягаме по чужбина, както правят много млади. Да си оставим тук и да работим за нея. Историята на Илия Илиев и неговата къща с патриотичен дух ще ви разкажем в предаването «Ние репортерите» тази неделя от 18 часа.